Здравейте! Казвам се Александра Спасова. Студентка съм по психология и днес ще ви разкажа за темата неврофидбек и тревожността. Хайде да започваме! Как мозъкът се учи да се успокоява сам? В основата на тревожността стои биохимичен и електрически дисбаланс в мозъка. Свръхактивност в определени мозъчни области, особено в амигдалата и префронталната кора. Традиционните терапии са медикаментозни и психотерапевтични. Често дават добри резултати, но в последните години се появява нова, обещаваща възможност – неврофидбек. Неврофидбекът представлява форма на ЕЕГ, базирана биологична обратна връзка, която позволява на човека да наблюдава собствената си мозъчна активност в реално време. По време на терапията се използват сензори, които регистрират мозъчните вълни и чрез визуален или аудиосигнал дават обратна връзка, кога мозъкът е в състояние на повишена тревожност и кога се успокоява. С практиката мозъкът се научава да разпознава и възпроизвежда състояние на спокойствие и фокус, без нужда от външна стимулация и медикаменти. Това е възможно благодарение на невропластичността, способността на мозъка да се променя чрез опит. Научни изследвания показват, че след серия от неврофидбек сесии много пациенти с тревожни разстройства съобщават за по-добър сън, намалено вътрешно напрежение, подобрена концентрация и по-лесно овладяване на стресови ситуации. Най-важно е, че този подход не потиска симптомите, а подкрепя мозъка в изграждането на нови по-здравословни невронни модели. Това го прави особено подходящо за хора, които търсят дългосрочно решение или не реагират добре на медикаментозно лечение. Неврофидбекът отваря врата към един нов тип терапия за тревожността. Активна, осъзната и базирана на реална мозъчна промяна. Вместо да се борим с симптомите, учи мозъка си да функционира по-спокойно отвътре навън.